смея да твърда, че аз съм различен човек от останалите. Светът е много объркан. Има един разврат, една порнография. Бог е създал мъж, жена. Този мъж и тази жена създават семейство, създават дете. Това се развали. С Габи стана изключено буквално като светкавица. Всичко гръмна, светна, заживяхме заедно. Срещахме един отец и го помолихме да чете молитва за рожба. Никога през моя живот до този момент, колкото да е бил тежък период, аз никога не съм го приемал на сериозно. Значи аз съм болен оптимист. ЦСК е само един, който си е на българска армия, оцелял, ще оцелее и винаги ще го има. ЦСК винаги ще бъде там, където му е мястото. В Европа, шампион, за да случи нещо, което е важно за всеки един човек, това е вярата. Вярвайте. Вие гледате VIPZONA подкаста. Здравейте! Благодаря на всички, които до този момент се абонираха за нашия YouTube канал. Гледате ни в Nova Play и на много-много други специални места. Продължавайте да ни гледате и да ни подкрепяте. Днес в студиото съм с любимецът на Сектор Г. Какво звучи? Любимецът на Сектор Г. Стойко Сакалиосаката. Здравей! Здрасти, благодаря за тази покана. Ще ми е приятно така да поговорим за много неща с теб. В този, може би, един час. Един, не стигне, поне един. Надявам се, поне един. И се чудя сега за спорт ли да почнем да си говорим, за страхотната новина, която е съвсем топла. Станахте с твоята половинка родители на тази прекрасница малка. На 40 дни. На 40 дни. 40, нали? И ние с Габи по всяко едно време, когато имаме възможност, сега имаме такава възможност, да изкарам бебето навънка, да се разхождаме. Защото ти знаеш, че във времето хората казват, нали, бебето не трябва да излиза до 40 дена навън. Но ние имаме някакви наши виждания за възпитание и още нямаше и колко, 10-12 дена, така мина първо 5 минутки, 15 минути, даже на плаш я заведохме. И смятам, че всеки един родител по свой собствен начин може да възпитава и да определи как се гледа едно дете. Точно така. Щастливи сте. Естествено, щастливи. Завършени. Детето предава един различен смисъл на двама души. Ами да ти кажа, разликата между това да си баща на 22, когато станах за първи път, и на 45, е огромна, защото когато аз станах баща на 22 години с първородната ми дъщеря Любомира, тогава се занимавах активно с футбол, с спорт. И тогава нямаш това свободно време. Постоянно тогава си на лагери, подготовки, отсъстваш от дома. Нямаш времето да обърнеш внимание на детенцето, да бъдеш на разходка. Да му се посвечиш. Да. А сега в момента, всяка една секунда, бих казал, когато е имам, аз имам в този момент и отделям на бебешок. Много интересно име сте избрали. Савелия. Савелия. Аз даже си помагам, знаеш, за да го кажа правилно. Савелия. Аз не съм го чувала това име. Какво а проверявал ли си по принцип това име, откъде идва, как идва? Не. Ами ние много държим на българската традиция. Като цяло обичаме България и двамата, макар че Габи наполовина е... Има руска кръв. Руска кръв, да. Това е хубаво. На мен това по-силна ми харесва. Товарищи, да. Така. И тя ми каза така. Ако е момченце, ще се казва Стойко. Ако е момиче, ще е с твоята буква. И аз казах, добре. Влезнах в интернет и написах име с буквата С, женско, българско име. И ми излезна буквално третото име беше Савелия. Много звучно, да. Много хубаво име. И аз си казах към Габи, към Савелия. Да, моментално нямаше време даже дори да помислиме. Избрахме го това прекрасно име и вече в последствие, нали, логично като родители, ние трябва по някакъв начин да разбереме това име, какво означава, откъде идва и така нататък, каква му е историята. И погледнах аз така, прочетох, нали, старобългарско име, библейско име, в буквален превод означава измолено от Бог. О, страхотно. Да, и да. За мен и за нея няма нищо случайно в човешките взаимоотношения, независимо в какъв етап от живота. Когато ние с Габи се запознахме, когато
усетихме, ние още на първи момент усетихме, че нашата връзка е така огнена. Имаш ли го това чувство? Тя е, той е. Тя е, той е, да. Верно. Ами, да, това е истина. Аз съм на 45 години и намерих тя е. Нея. Да, нея. И оттам тръгна така пламенно нашата любов, без никакви задръжки. Макар че аз бях, да ти кажа честно, във времето, може би това от моите родители, имам една такова, как се казва, леко по-затворно мислене относно връзката между мъж и жена. За мен трябва да мине някакво време, чак тогава дали да... Да се опознаете. Да, да. Обаче с Габи стана изключено буквално като светкавица. Всичко гръмна, светна, заживяхме заедно. В един момент си казахме, това е начинът. Няма за какво да се чака, защото нищо сигурно няма. Ти да чакаш 2 години, 3 да опознаеш човек, не е гаранция, че примерно след 2 седмици след него няма да се разделиш. И така, нали, заговорихме за бебе. А планувана е? По принцип, ние искахме и двамата. Да. Да. Ние сме много вярващи хора и отидахме на Света гора в Родопите. Да, знам къде е. Ходила си, предполагам. Да. Срещахме един отец и го помолихме да чете молитва за рожба. Той беше много добър, много така внимателен към нас. Приени вътре в самия храм. Прочете въпросната молитва, пожелание да си имаме детенце и буквално това се случи. Благодарение на нашата вяра и на Божията вяра. И виж какво нещо е, аз преди малко ти казах за съвпадението на името. Аз не съм предполагал, че това означава измолено от Бог, но ние избирам точно това име, което преди това ни сме го направили като желание, като вяра. Аз също вярвам, че нещата в живота, важните неща в живота на един човек, те не са случайност. Трябва просто душата ти да е отворена за тях и да знаеш, че ги искаш. Аз имам обяснение за тези неща. Моето обяснение? Ами, всеки един човек има един дълъг път, който трябва да извърви в своя живот. Независимо живота, колко време ще протече за него. Някой повече, други по-малко. Но той го е извървял. Всеки има в себе си някакви мечти, желания, неща, които трябва да направи. Но както казах ти преди малко, пътя не е толкова лесен. Има трудности, които човек трябва да преодолее. И за мен, когато човек преодолява, той става по-силен и съдбата му позволява да продължи още напред, за да може да види още по-хубави и красиви неща. Защото един човек, когато се отказва, когато няма вярата, упоритостта, той за какво да живее? В смисъл, какви са му целите в живота? Човек трябва да има ясна и дефинирана цел, която да следва в живота. Независимо тя е дали иска да има някакво образование, след това да се развие в определена насока, дали иска да има семейство, дали иска да бъде спортист или политик, той трябва да има ясна цел. И когато имаш ясна цел и ти я следваш, ти минаваш през трудности, но в един момент ти си я сбъдваш. Може би си така стигнал до тези мисли благодарение на спорта? Мислиш ли? Аз съм различен човек. Да, значи различен човек. От хората. Аз така се определям. Аз викам заради розовата буза ли? Не. Кажи сега, що си различен. От спортистите имаш така, предвид. Ами като цяло аз се чувствам различен от хората. От хората, които сме... От большинството хора, да, група. Защото аз като дете винаги съм търсил различното в... Сега не знам как ще продължи на тебе, в Вселената. Много интересно. Разкажи сега какво точно имаш предвид. Когато един човек е свързан духовно аз казвам Вселена, защото за мен живота започва от там. От слънцето, от енергията. Да, ние сме християни, ние вярваме в Бог, но тази сила, тази енергия, която аз я имам, и която ме кара да се чувствам различен от всички останали, аз съм придобил по начин, по който съм бил провокиран от житейския път, от случки, от комуникация с различни хора. Аз изваждам тези неща, които за мен са важни, затвърждавам си ги и това ми подсказва по някакъв начин, че хората в днешно време са супер много заблудени, живеят в една матрица, в която, нали, постоянно я следват, а човек трябва да излезе от тази матрица, за да може първо да види себе си,
и после да види останалите. И в този ред на мисли аз смея да твърда, че аз съм различен човек от останалите. Да. Не знам дали ме разбрах. Разбрахте много добре. Просто си мисля тази вяра, за която как говориш. Да, ти възпитан ли си в нея или всъщност си я открил сам? Вярата, по принцип за мен е вярата, всеки един човек трябва да открие сам. Моята баба и дядо, нали, по-старото поколение, те са възпитани така, че нали, да. те насочват. Те могат да те насочат, но ти преценяваш дали да тръгнеш в тази насока, говоря за конкретната вяра, или да избереш нещо друго. Моята баба ме насочи към християнската вяра. Защото все пак не сме християни, няма как да насочи към друга вяра, естествено, логично. Всяка неделя ме взимаше със себе си, ходихме на църква и така. Аз усетих, че вярата помага и тази вяра тя се пренася и в спорта. По принцип, не знам дали знаеш, спортистите са изключително много вярващи във всеки един спорт. Всеки един спорт. Защото вярата, мотивацията, тя е свързана с успехите на спортиста. И когато аз се приложи, почнах да я прилагам тази вяра, нали, това желание, тези молитви преди матч или преди състезание, нали, аз получавах това, което аз исках. И това още повече засилва това ти да носиш в себе си това чувство като енергия, като вяра. Да, да. Всъщност ние сме на сходна възраст с теб. Моята прабаба по същия начин. Когато бях при нея на гости, вечер си казвахме молитва. В неделя ме водеше на църква. Да. Аз също съм пораснала. Не знам, ти правиш ли го с твоите деца? Ние го правим. Което се оказва много важно. С Габи, между за другото. За да не спира. Често посещаваме и Руската църква в София. Тя е също много силна, предполагам, ти знаеш. Да. Ние намираме време, отделяме да запалим по наша свещичка, но не само там. Ние обичаме да пътуваме с нея, дали в някой манастир ще отидем, дали в някоя друга църква, винаги палим свещичка. Аз когато пътувам, да кажем, когато съм с отбора и пътуваме, имаме с футболни мачове в други градове, винаги посещавам църква и паля една свещичка за здраве. Основното нещо в една молитва е това, не да ламтиш за нещо много, а то е много просто и елементарно. Да бъдеш здрав, хората около тебе да бъдат здрави, да си обичате и това е, защото здрав човек вади пари. Има такава поговорка. Всичко. И постига всичко. Така че здравето е в основата на молитва. Аз следвам моите цели, моите идеали. Ето даже Габи, тя е тук на една крачка от нас, може да потвърди. Аз, когато бях, никой няма да забравя тези думи, аз бях на 14 години, още преди да стана голям футболист, да се развива футбола, с мои приятелчета се връщаме от тренировка и говорим за футбол. Кой къде иска да играе, в кой отбор. Аз, нали, искам да играя в Ювентус, това е мой любим отбор. И после казах, да, но моята мечта е да имам семейство. Аз бях на 14 години. Аз не осъзнавайки какво казвам, нали, искам да имам семейство. Моят етап от живота тръгва така, нали, не е сполучлив брак и в един момент ти си казваш, нали, няма да това ми няма се да се случи, няма да се случи, а ние преди малко точно това казахме. Случва се точно в определен момент, защото ти трябва да извървиш от точка А до точка Б, твой житейски път, сам с всякакви плюсове и минуси да се пребориш, да се сградиш, да помадрееш, да станеш, както Габи казва, смирен със себе си и тогава вече се предоставя това, което ти заслужаваш. Може би трябва да си извъртял определен житейски път, да имаш вече някакъв опит на база успехи, провали, за да можеш спокойно да кажеш да, така е, наистина вярва. Младият човек трудно може да го убедиш в това. Ами, единици са тези, които вярват сляпо на вярата. Това е интересно, както казах преди малко, че нали, ти като си млад, ти не мислиш толкова сериозно върху живота. Повърхностно мислиш. Аз също съм мислил повърхностно за някои неща и затова може би не са ми се получавали, защото не съм бил толкова устремен, целенасочен към това нещо. Ако си направил грешка, да осъзнаеш, защото за мен във всяка една грешка има плюс. Ако можеш да вземеш от негативното, да вземеш малкото позитивно, това те обогатява много. Да, също силно вярвам да, в това. И това е много правилно, защото някой като каже, някой човек нещо му се случи през деня и почва да се ядосва за нещо, което, нали, то е кратко незначимо,
то отминава, ти си схабил ненужната енергия, да. А де-факто това нещо може да те научи на нещо друго, ако ти хванеш момента на това недоволство от страна на съдбата. Хванеш този момент и скажеш, чакай малко са тука, се случва така, защо? Има причина, а не да се спускаш в това, не става, няма да се случи. Да го промениш или да се отказваш? Да, да. Да, да. Ти си дете на спортисти. Да. Баща ти Марин, е колоездач. Майка да, майка ми... ти ски бягане. Колоездач. Любомилка. Да, Любомилка. Да, да. Ами, мога ти кажа, че... През тези години, когато активно са спортували, да. Спорта беше голяма работа, да, в България. Те тогава, те учиха в ВИФ Георги Димитров. Георги, да, Димитров беше, да, тогава. Да. Сега вече не сега, където и аз го завърших. Национална спортна академия Васил Левски. Основното нещо, което те ме научиха, е това е дисциплината. Това е много важно нещо във всеки един човек. Дисциплината изгражда човека. Дисциплината ти помага да постигнеш това, което искаш ти. Дисциплинираният човек може да научи на дисциплина, да, своите деца или, да речем, младите хора. Да. Така че... Да, и в този ред на мисли, тога, майка ми и баща ми, нали, те са бивши спортисти, после бивши учители. И в подобно семейство няма как, нали, детето да бъде... което да бъде различно от това, което са неговите родители. Аз съм много благодарен, че са ми дали първо това възпитание, което аз имам, и смея да твърда, че аз съм възпитан човек. Уважавам всеки един човек. Помагали са ми много в моя, така бих казал, детски живот. И след това, естествено, за спорта нямаше точната ясна насока от моя родител да ми каже, ти ще бъдеш футболист или ти примерно ще бъдеш, или ще бъдеш скьор или колоездач. Даже напротив, баща ми искаше да ме направи колоездач. Нали, това му бяха неговите мечти. Да. Но човек е видял в мене, че имам този талант, като по-точно видял, че аз играя в футбол. До каква степен не разбира от футбол, вече не знам. Доверил се на хората, приятелите около него, и аз тръгнах по този път. Тежък път беше, защото аз съм от Бургас, за да стигнеш до големите отбори, като ЦСКА, нашия конкурент Левски, много трудно се стига. Трябва първо да покажеш качества, воля, амбиция, и това всичкото е продължено с късмет. Защото ти нямаш малката доза късмет, просто няма как да се получат нещата. Всеки един спортист, който влага нужното, той винаги получава възвръщаемост от неговия труд. Ама винаги ли си мисля аз? Ние сме раснали във времето, в което спортът в България беше издигнат в култ. Децата спортуваха. Аз изпомням как с баща ми сме гледали олимпиадите. Шанс да останем без медал, няма, в която е дисциплина, нямаше. О, тук аз мога ти говоря много, защото ако тръгна да поговорим за... И мъчно ли ти е, че сега на времето, спорта сме никой? Сега ще ти кажа, на времето ти знаеш... спортните училища бяха с престиж. Много, не всеки, да, може да влезе в спортно училище. Аз си спомням, когато влизаха по време на часове всякакви треньори по лека атлетика, по борба, по штанги, питат кой иска, записват. Нали? Имаше физическа дисциплина, да, културна дисциплина. И в училище, ти знаеш, много се наблягаше на това. А в момента темата е, не знам час дали ще ни стигне, но темата е така доста дълга за спорта в България. Ако говорим конкретно за футбола, има доста елементи, които пречат, така една мека дума казана от мене, пречат елементи, които не искат, може би, да се случи по правилния начин това, или става, може би, по-бавно. За да се случи всичко това, за което ние говорим като цяло общо за спорт, това ние да бъдем горди българи, както сме били винаги във всеки един спорт, като почне от лека атлетика, гимнастика, штанги, борба, футбол, волейбол. Тук държавата, според мен, трябва да помага. И да, държавата трябва да направи така, както е било преди 89-та година, да има спортни зали, да кара децата да тренират, да има някакви програми, по които да мотивират тези деца, за да могат да спортират. Защото ти в днешно време, какво се случва, 90% от тези деца, нали, има които спортуват, но повечето ти виждаш с телефони. А и той спорта, а пък да не говорим, не за... с идеята да постигат някакви резултати, а просто да не е вън детето, да си губи времето. И ти виждаш от този застой на тези деца, от самата храна, която консумират, какви стават? Стават болни деца. Да.
на нормени килограми. Това, което виждам аз, е, че повече се руши, отколкото да се създава. Шанса да строим такива големи зали, стадиони, почти, това казвам, каквито сме имали преди, е почти нулев според мен. Кой ще отдели толкова пари? В случая, стадиона на ЦСКА ще го вдигнат ли? Да. Мислиш ли? Естествено. Защото аз искам да ти кажа, че... Това са спекулации, които говорят. Да, като цяло процеса е започнал, така че всичко е въпрос на време. Аз не виждам причина това да не се случи. И съм сигурен, че в скоро време феновете на ЦСКА ще бъдат щастливи с един наистина прекрасен и хубав стадион. И като казах стадион, не знам дали знаеш или на времето си гледала футбол. Когато аз играх в Нефтохимик Бургас, ние имахме най-хубавия стадион европейски в цяла България. Тогава националния отбор на България си играха там мачовете. Доста отбори от тогава А група нямаха лицензите и всички мачове си ги играха в Бургас. Ако ти кажа в момента този стадион, който беше на топ европейско ниво, в момента изглежда на една гробница. И това е, да, и това е заради, не е само този стадион, а и други, това е заради нехайството на хората, които управляват въпросният град. Защото за да изградиш спортна база, на теб са нужни ресурси. Тези ресурси трябва да бъдат съгласувани от там общински съветници. От там вече отиваш от държавата, от коя партия си, и там вече става е така. И когато ти нямаш този ресурс, ти не можеш да направиш нищо. А най-глуповото беше от всички тези, бих казал, наши управници, че това, което бяха построили, те не го съхраниха. Трябваше само да се поддържа. Ние имаме уникални бази. Уникални бази. Да. Аз съм пораснала в Пловдив. Гребната база. Когато я откриваха, ме водиха, бях малка, водиха ме да видим това чудо на чудесата. Стадион до гребната база. Стадиона, когато го построиха. Спомням си, Металика дойдоха и направиха концерт там и беше, нали, те избраха само този стадион, на който да си направят концерт. И така. Същата работа. А кмета на Пловдив в момента го хейтят страшно много, че е решил да прави и стадиони. Ма как тези клубове без стадиони? Винаги има хора, които са доволни и недоволни. Същия пример в Бургас. Бургас е най-голямата община в България с 28-9 населени места. Чисто икономически, аз не знам там как случват нещата, но все пак хората, които са на море, би трябвало, нали, да са окей. Градът е перфектен. Да. Не знам нещо в Бургас. Много красив. Красив град. Да, чист. Обаче към спорт нула. Е, това вече е тъжно. И тук вече проблема, аз съм го казвал, е на хората, които управляват града. Казвам хора, защото той не е един човек, те са хората, които управляват града. И докато тези хора не намерят начин да разберат, че спорта е здраве, спорта е дисциплина, да разберат, че хората се изграждат по този начин и не почнат да правят нещо по въпроса, ние никога няма да бъдем на подобно ниво, на каквото сме били. ЦСКА? Какво става с ЦСКА? От кое ЦСКА сме? Тук сме по-обрани. От истинското или от лъжовното? ЦСКА е само един, който си е на българска армия, който си има всички тези успехи в европейски турнири, в миналото и в настояще. Има най-прекрасната, най-великата публика, която подкрепя любимия отбор. За създаването на отбора 48, аз как го наричам, това е една намеса на определен брой хора, които пречат на нашия клуб. По-меко да го кажа. Да не бъда така по-груп. Не искам да бъда груп, просто го казвам по-мек начин. На мен ЦСКА ми е много важен отбор. Ние сме три поколения ЦСКари вкъщи. Баща ми, който е растял в Пловдив, там знаеш, други отбори са така актуални, ми е разказвал, че другите момчета са го връзвали за едно дърво и са го удряли и са го карали да се откаже от ЦСКА. И той е търпял боя, но никога не се е отказал. Той е възпитаник на едно друго поколение. Да, аз съм пораснала с него по стадионите. Играеш ли някъде ЦСКА? Ние бяхме там. А аз и мъжа ми, дъщеря ми също, гимнастичка от ЦСКА, беше доскоро. Въобще ние живеем с този отбор. Ама та история с тези два клуба, феновете трябва да са единни.
Ами... Разбираш, и феновете трябва да са едини. Не, не при те, той емблемата, при другия, те, при тези, третия. Не, те хората са единни, защото знаят къде е клуба. Тези, които са предпочели или примерно избират другият отбор, който е 48, аз тях не мога да ги виждам, защото те са хора, които може би не разбират или имат някакви други виждания за футбол. Мисъл, истинските фенове, ние винаги сме си подкрепали любимия отбор. Това, че някой си реши да създава такъв отбор и иска да прилича на нас, няма лошо да приличаш. Те казват обратното. Нека да си говорят какво те искат. Те казват, те искат да приличат на нас. Няма как. Тя историята тя си пише, тя не може да се изтри и да се пренаписва. Тя историята си от 1945 година, когато вече са дали на клуба, с всички тези перипети, които клуба е минал, оцелял, ще оцелее и винаги ще го има. ЦСКА винаги ще бъде там, където му е мястото. В Европа, шампион и дай Боже, защото аз силно вярвам за това, че един ден ЦСКА ще бъде отново този отбор, който в Европа ще се образяват с него. Много се надявам и го пожелавам да стане. Да, съм сигурен, да. След 94-та година ние такава всенародна любов не сме изживявали. Нито един отбор, нито национален, нито някой от клубовете. Лудогорец имаше едни успехи, които така ни даваха за известно време радост, но не е това. Цялата система е такава, че за да се получи един добър отбор на България, трябва да се започне от нашите школи. Условията, абсолютно, които ние предлагаме на тези деца. Тук вече намесвам и държавата. Навънка в другите европейски държави, държавата помага за спорта, помага за децата, правят игрища. Как да запалиш едно дете да играе в футбол, когато няма футболно игрище? Или независимо дали е футбол, дали е баскетболно игрище, дали е за тенис, няма значение. Ти трябва да направиш. И тук за мен държавата трябва да помага. Сега говорят, аз не съм точно конкретно запознат, но съм чел това, което медиите предоставят. Нали, че държавата е помогнала на стадиона в Ботев, страхотен стадион, уникален, наистина много красив стадион. Това е пример. На Локомотив Пловдив стадиона. Сега ние правиме стадион, но ние го правиме. Ние си го правиме ние, не държавата, ние си го правиме. Така трябва да бъде навсякъде. Всеки един град трябва да има помощ и да се изграждат такива спортни бази, за да може тези деца да бъдат привлечени да искат да спортуват. Защото... Виж сега, държавата, сега аз тук леко шеговито ще го кажа, но държавата, когато се намеси и помогна да влезнат европейски пари за различни спортни мероприятия, тя правише стадиони на населени места, на които има само възрастни хора, и велоалеи, които почват от никъде, стигат до никъде. Точно, да. Ако си спомняш, имаше хиляди репортажи на тая тема. Това бяха европейски пари, реално наши пари, които просто по критерии отговарят някъде си и те отиват. Там се слагат. Не всичко, което се придобива от Европейския съюз чисто финансово, отива за... По предназначение, там, където да. Наистина има нужда от него и би помогнало. Просто ми е мъчно. Мъчно ми е за българския спорт. Знам, пак се връщам на темата, как сме стояли цялото семейство прави, когато свирят химна. Знам, вече 94-та година излезнахме навънка, колите, хората се радваха. Съгласен съм с теб, но след 94-та година, ако нали, премахнем футбола, аз мога ти кажа, че за последната една-две години, що аз гледам всякакви спортове свързани, ако има българско участие, независимо дали е художествена гимнастика, борба, штанги, бокс, ами аз мога да кажа, че аз съм горд от това, което створиха момичетата на Иляна Раева. Станаха европейски шампионки. Ми по-назад, когато станаха олимпийски шампионки, световни шампионки. Аз съм горд българин за това момче, което постигна в штангите и направи световен рекорд. Той пак е българин. Другите държави, даже ще визирам нашата съседка Турция, там ги благотворят тези хора, които правят всичко това за страната, защото чрез тях това е нашето олицетворение и нашият облик, тези спортисти на нашата държава. Абсолютно съм съгласна с теб и смятам, че тези хора трябва да имат заслужения респект и уважение от всички нас. И в този... Особено в тези години, когато е толкова трудно. Искам да ти кажа, че ние с Габи си направихме един проект, който е изключително много важен за децата и за хората. Здраве, говоря здраве за правилно хранене,
и спорт. И ще си отдадем това да направим така, че хората да ги запознаем с нас, с нашата идея, да ги научим първо, защото храната е най-важното нещо в здравето и външния вид. Когато ти научиш един човек определено да се храни правилно, той първо се чувства добре, второ изглежда добре. Ти когато се храниш правилно, ти имаш нужната енергия, нужната сила да правиш не само спорт. Но правиш каквото искаш. Може чисто енергийно в работа да бъдеш по-ден. И това е наша кауза, която ние в момента още не сме стартирали на 100%. Тя вече е на 90% готова. Това е много важно. Аз по себе си го усетих, защото сега като запознах ми беше много смешно. Защото тя се занимава с правилното хранение. Тя е човек, който... Да, аз доколкото знам, тя е фитнес, много спортува. Тя е тренер по хранене. И отделно с здравословно хранене, с режими, с... Да, и тя ми каза така. Вика, ти си спортист, вика, ти знаеш как се храниш. Аз викам, така, какво ми ги говори? Викам, как се храна? Аз ставаш вода, тя ще ми стане за хранене, разбираш? Да. И така, почна такъв един дебат, мек дебат бих казал, на момент така леко, така... По-женски. По-женски, но, нали... да. Така... Убедите доброволно. Тя не ме убеди, аз осъзнах. Тя с нейните аргументи, нали, аз осъзнах, защото ти като спортист, ти си... Ние сме мислили, че се храним правилно. Да, ние се храним правилно, но с определена възраст човек, неговият метаболизъм се забавя и вече трябва не съм да внимава какво яде. Не съм замислил, че след определен час от денонощието ти не можеш да консумираш такава храна, защото тя тежи първо в тебе, в стомаха, второ после не може да се разгради. Аз това не го знаех. Аз след тежка вечеря не мога да спя. Да, аз не буди знаех. Буди се непрекъснато. Габи ми помогна, нали, първо да изглеждам още по-добре, да бъда още по-здрав. Ама добре по-здрав. Изглежда, Габи. Добре изглежда, аз женско око. Да се чувствам още по-добре и да имам сили да тренирам още повече. Добре, да ти виж една програма на Роналдо. Той човек е направо... Желязен е този човек. Абсолютна машина. Как се яде едно и също? Как има такава организирана програма? Било за спорт, било за машините, в които влиза баро, камериера. Всичко му е всеки ден по час. И въпреки всичко има време да си гледа и семейството, и да си пътуват, и да се наслаждават. Това е за мен човек, който в неговото ясно съзнание е това е да гони и постоянно да постига целите. Това е човек, който... Да си в непрекъснато постоянно, състояние на постигане постоянно. На цели. И това вече говори за човека, чисто психиката му работи по този начин. Той така се е родил, според мене. Ти си представи как на един български спортист му казваш, за теб е важно следващите 10 години да едеш само пиле с броколи и с нещо си. Той е приключил със спорта. Значи това също липсва, може би, в спорта. Някой човек, който разбира да може да те образува в тази насока, да се водят, ако щеш, такива дискусии по време на подготвителен период, да може да запознаеш спортиста, какво се случва, или семинар, примерно да кажем, какво се случва в тялото на твой организъм, когато ти консумираш тази храна в определено време, в определен период от подготовка, но, както казваш ти, не всеки може това да го разбере. И знаеш кога го разбира? Когато вече започне кръвното, диабета... Така. Аз съм благодарен, че съм срещнал Габи, защото тя ме научи да се храна правилно, което означава, че аз ще бъда здрав и ще живея по-дълго. По-дълго. Дай Боже. Аз съм сигурен в това нещо. Когато човек е сигурен и вярва, то се случва. А децата, сега ще използвам нарочно думата, тормозите ли ги с този начин на хранене? Защото за малките дечица... Не сега, то не е тормоз. Как без близалка? То не е тормоз, а е просто неприятно желание за храна, примерно да кажем. Но, по-мекия ти знаеш, вариант. По-мекия. Всяко едно дете залитва, нали? Но, когато ние сме всички заедно, дисциплината е... Тя... Да, в смисъл, това е хубаво нещо. Ми не знам, за храната, ама... да. И аз се слушам нея. Ама как? Да. Смисъл, все едно вкъщи може ми да кажа, виждат, че не ме слуша, няма шанс. Само, че знаеш кое, ние сме примера.
Да. И те като виждат, така. И те като виждат ние как изглеждаме, какво правим. Твоето уважение, твое респект, слушването към нея. Да, да, да. Това като религията. Да. И съответно те подражават. И вече от там нататък, вече като станат самостоятелни, вече от тях зависи дали ще продължат този път или примерно ще изберат нещо съвсем лично от това. Но когато са възпитани правилно, от случая от нас двамата, няма как те да бъдат по друг начин, защото те са генетично като нас. Понеже споменаваме по времето на целия разговор вярата в Бог, вярата в Бог, между другото аз съм изненадана в този атеистичен свят, все повече хора, които сядат срещу мен, аз задължително включвам въпроса, вярваш ли си? И те ми казват да. Това е тема. Знаете защо? Светът е много объркан. Объркан е от това, от което се случва в днешно време. Има един разврат. Една порнография. Не знам какви други епитети да използвам, но може би това си мои мисли. Това всичко е целенасочено, защото аз ги определям изток и запад. Страните, или по-точно големите сили. Има една страна, която аз не харесвам нейният метод на управление и нейният начин на налагането, това, което се случва в света, това са Съединените американски щати. Това е държава, която за мен, това пак казвам, не искам никой да ангажирам с моите твърдения, разсъждения, налага неправилен начин на възпитание за децата. Бог е създал мъж, жена. Този мъж и тази жена създават семейство, създават дете. Това се развали. Това го развалиха те за мене. Защото това объркване създава тая суматоха в този целия свят. И сега в момента няма да ти кажа колко объркани деца има, колко объркани хора има. Страшно е. И затова е важно човек да има тази вяра, защото единствено Бог може да помогне на тези хора, които нали искат да бъдат такива, каквито са, говоря, истинските хора. Приемаш хората? Приемам, ако са осъзнати. Ами, между другото, много хубаво го каза. Да. Осъзнатия човек, каквото и решение да вземе, означава, че го е направил добре подготвен и е готов да понесе отговорността си. Естествено. Осъзнатия човек е мечта в днешно време да си заобиколен от осъзнати хора. Защо обаче заговорих за твоята вяра? Тя ли ти беше основният двигател да преминеш през всичко, което се случи с тази прекрасна твоя първородна дъщеря Любомира? Да. Вярата ли ти помогна да минеш? Това е, не знам, аз като родител... Ти знаеш ли, че... За мен е най-големия страх. Да, вярата... Да, вярата е основното нещо. Но аз имам една друга черта, която изключително много се радвам, че я имам. Тя може би ми е вродена тази черта. Тя не се придобива. Никога през моя живот до този момент, колкото да е бил тежък период, аз никога не съм го приемал на сериозно. Не знам как. В смисъл, ти го приемаш, ти го осъзнаваш, но ти не допускаш това нещо да ти влияе до такава степен да те разконцентрира. Тоест, твоето психика казва това ще го бъде или okay, няма да, да го бъде. Окей, okay, да, човека е болен, окей, okay, ще се оправи, окей, okay, да, човека е здрав и това е. Ти мислиш по този начин. И ти, когато мислиш по този начин, ти така си програмиран. И аз тук вярвам в тази енергия, в тази мисъл, когато ти наистина искаш да ти случи нещо и вярваш, то се случва, ти изпращаш това нещо в Вселената. И то по някакъв начин то се връща. И когато се случи това с Люби, нали, доста хора бяха съпричастни. Много хора, нали, не съм предполагал наистина. И всичко, цялата тази енергия, целият този позитивизъм помага на това да се случи. Вярвам, че е така. И другото нещо, което е, вече самият човек, в случая тя. Много борбена, тя, голям войник. Аз се радвам, че тя прилича на мене в това отношение, защото тя, когато се разболя, тя не го осъзна. Тя не осъзнава, че е болна. Тя за нея се едно е боли главата. Буквално ти го казвам. Тя като каза, тя съм, нали, имам
Така, така и така, болна съм. Утре ще е на лекар. Нали? Мисля, тя не го прие по този начин първоначално. Много, много е важно първоначалната мисъл. Защото първоначалната мисъл, тя че почва да влияе на цялото тяло. И да контролира всичко. Така, вече в последствие, когато се сблъскваш с реалността, ти виждаш за какво става въпрос, но първо сигнално ти не си го приел по начин, който го виждаш сега. И на нея това е помогна. Да, тя със сигурност е имала трудни моменти. Аз не съм бил. Тя със сигурност става самичка, със сигурност е минава някакви мисли през главата, но никога не е показвала нотка на някакво отчаиване или нещо на разочарване. Просто ѝ беше тежко от тези химиотерапии. Само това. Да. А тя заминава студентка в Южна Корея. В Южна Корея. Браво на това момиче. Как стигна до там? Еми, помогнаха и танците. Има. Танците? Танци, това са една... Аз не разбирах, по-точно не бяха запознат с тази кей-поп музика, да, да. Вече я знам. Да. За мен там всички са ми еднакви. запали се по тях, правиха си група, танцуват, още танцува и така искаше да види тяхната култура. Завърши и буквално събра си багажа и замина за Южна Корея. Там ме приеха в един университет, спечели стипендия заради езика, който тя е с испански и английски език. Спечели стипендия и всичко беше, както ти казвам, беше наред. Беше много щастлива от всичко това, което се случваше там. И дойде този момент в нашия живот. Но, както казах и преди това, като говорихме, човек минава през този етап, за да може да бъде по-силен и защото ми предстоят още по-хубави моменти. А това съм казал и на нея. Просто съдбата ти предоставя тези трудни житейски неща от живота в началото, за да можеш оттам да се пребориш с тях и вече оттам татъка ти да градиш и да правиш това, което искаш. Сега се опитвам да направя един аналог, една връзка назад във времето. Ти много си се променил. Да, преди съм бил различен. По-безотговорен бях. И възрастта оказва влияние. Да, също и възрастта. По-младия човек е готов така да харчи живота Не го мислиш толкова, не го мислиш толкова детайлно. Ти си над нещата, ти си на 22-3, ти си футболист, играеш, това... не е правилно това. Един съвет към младите футболисти или хората, или по-младите хора, колкото да ви е трудно, говорите с вашите родители, искайте съвети, ако на вас ви е трудно да вземате някакво решение, защото за мен моят създателен живот, чисто по-философски, се промени 2013 година, когато бях в Малта, тогава след смъртта на баща ми. И нали, това, не знам как се случиха тези неща, от тогава аз се промених като човек, станах по-уравновесен, балансиран, по-смирен. И си променил респективно и приоритетите, да, в твоя живот. Да, естествено. И срещайки Габи... Ти вече си имал трансформация, за да видиш нея и не, да я разпознаеш. Както и тя, да. Защото тя също имала през много труден етап от ейния живот, за да стигне до мене. И това, което говорихме преди малко, съдбата те сблъсква и ти създаваш това семейство. И семейството е нещо, което те кара да вървиш напреде. Семейството е това, което те кара да си щастлив, да обичаш, да живееш, да възпитаваш, да подкрепяш, да вярваш. Когато ти нямаш правилния човек, ти не си истински. Защото в днешно време има много неистински семейства. О, да. Фалшиви, които, нали, ти виждаш едно... Просто партньори. Точно. А семейството е, както казваха старите хора, ръка за ръка, цял живот, докато не дойде края на твоя житейски път. И да бъдете... Да. Аз вярвам и винаги съм вярвал в това, че ти обичаш от момента, в който ти се влюбил, до момента, в който затвориш очите. И като стане ми ние възрастни хора, говоря възрастни от 90, казвам аз. Защото някой казва 70 възрастни. Не, казвам 90. И аз така го планирам. 90. Ние пак ще бъдем с това мислене, пак ще бъдем с тази любов, пак ще бъдем с тези чувства, но вече малко по-стари, но с млади души. Да, да стане. Да, то ще бъде така. Да, по стар български обичай, да ще стане. Ще бъде да стане, да. Да, да, да стане. Ние много често казваме да, но няма но. Или дано. Дано е да, но. Само да.
Просто махаш. Да. Или да стане. Да стане, да. И аз вярвам в тая енергия на, на ти думите. Си? Телец. Ти Овен. Тя телец ли е? Да. Ние ето, телците. И моят мъж е Овен. Аз се чудя защо. И моят мъж е Овен. Между другото сега... ми казват Овен, толкова е страшен. А сега, чисто говорейки този разговор с теб, чисто за тези неща, които говорихме в самото начало, за, за вярата, за енергията, сега това, което се случи между нас, нали, ние говорим, значи ние не знаем кой каква зодия. Твоя съпруг. Да. Е Овен. И вие сте. Съпруг, да. Да. Това означава, че сме хубави хора. Ма ние сме разкошни хора. Как беше? Лика прилика, да, като няколко да. Стръка и глика. А ти кой май си? 12 май. 12 май, 6 май, а да. Бебешока е 10 май. Така ли? Да. Нека да видите. Да. Ще ви направо, ще ви направи два детенце на нищо. Казвам ви го, претенциозни бяхме като деца. Абсолютно всичко да се върти около нас. Децата, телци са да са живи и здрави, но знаят какво искат. Добре, ако случайно те поканят в Big Brother? Не. Не? Не. Защо? Ако ти кажа, добре, елате двамата. Big Brother беше уникално изживяване за мен. Беше ли уникално да, изживяване? В този момент, в който аз бях, беше двата пъти. Беше уникално изживяване, беше ми интересно, любопитно, смешно, забавно, но ако сега ми предложат, нали, ако направят примерно семейни двойки, нали, аз не бих влезнал, защото за мен е по-важното това, което ти казах, че ние с Габи правим нещо, което е много по-важно от това да те видят в определен период от време в прайм тайм на... Режисиран при това. Режисиран, примерно, да кажем. Да, за мен по-важно да се наслаждаваме на нашите деца, да правим с любов това, което искаме да правим и правиме. За нас това е много по-важно. В семейния живот си постигнал всичко, което искаш. Това разбрах. Само да ми кажеш последно, какво мислиш, ще се оправи ли българския футбол? Трябва да се оправи български футбол, но това е дълъг процес. Аз ти казах, че много неща трябва да се поменят. Школите, стадиони да се правят, относно нали, кой ще играе, дали българи, дали чужденци. То е на, и в Европа е така. Да, аз нямам нищо против, да. Но просто къде са българските деца? Ами, може би това е едно поколение, което трябваше да измине и те първа, аз съм сигурен, те първа, така вече ще почнат да излизат добрите футболисти и България ще има точно този отбор, който го имала 94-та година. Оптимист си. Да, аз съм болен. Значи аз съм болен оптимист. Дори да има 1%, ти трябва да... Е, достатъчно да се ти трябва да вярваш. Ами, естествено, за кое тази вяра иначе тогава? Да. Както казват хората, няма нищо сигурно 100%, нямам. 99,99%. Но винаги има 1%, който преобръща всичко. И ти, когато вярваш, то се случва. Да, много ти благодаря за хубавия аз благодаря. Оптимизъм и за да. Прекрасния разговор. Аз благодаря. Да се наслаждавате на това, което сте си създали, ма така с удоволствие много години. И живот и здраве, като ви срещна след... Няма значение колко години да ми кажете пак е така. Аз ще кажа нещо друго, тогава може да сме точно бебе. Ами дай Боже! Значи, човек трябва да има много любов и търпение в себе си, за да отглежда деца. Ако го имате, правете го. Да, и последно да кажа на хората, които ще гледат този подкаст е ще се повторя, ще се потретя. За да се случи нещо, което е важно за всеки един човек, това е вярата. Вярвайте. Вярвайте. Стойко Сакалиев, Саката с историите на неговия живот. Благодаря ви, че ни гледахте. Абонирайте се за нашия канал и пишете коментари.